Тя не е ли националист? Така че, докато ние се правим на повече европейци, отколкото българи, което означава обезличаване на нация. И когато тук корупцията се шири, когато може да се разбереш с съответния министър на 4 очи, когато няма закони, съдебната система е бавна, мудна, съдът чука с чукчето и отсъжда след 5-6 години, поне като юрист мога да го кажа. Когато екологията никой няма брани, сега идваме сметището, Шуменското сметище, 10 декара с найлонови трубички, защото вятър е такова. Няма екология, няма съд, има корупция, има субективизъм, няма публични обществени поръчки, има такива инвеститори клас А, които влизат в кабинета на кмета и казват, искам оня парцела там. И оттам нататък казваме, те защо заграбиха България? Защото ние спиме. Защото ние спиме. А тези, които не спят, просто събират комисионните. Това е съвсем накратко в икономиката, в социалната сфера. Може да говорим много по тия въпроси, но за мен ще е важно тази среща, като приключа след малко, вие също да задавате въпроси, вие също да кажете какво ви притеснява, какви са проблемите, какво може да се помогне, за да имаме обратната връзка. Това е изключително важно. Аз до сега съм избрал Пловдив окръг и месеца по 2 пъти съм правил навсякъде, във всяко населено място приемни, срещи с гражданите. За мен живата връзка с хората е много по-важна от залепения плакат и от билборда на физиономията на депутата, която никога не я виждаш на живо. От билборда не може да му кажеш нищо на човек и той нищо не може да помогне. Освен тази икономическата сфера, социалната сфера, която е изключително важна за всички нас, другите важни неща са свързани с здравеопазването. Защото за да сме живи и здрави и да съществуваме, освен доходи, трябва да сме и здрави. Здравеопазването е под всякаква критика, въпреки почти 3 милиарда и половина бюджет. Раздут щат, Националната здравноосигурителна каса има 28 регионални центрове с 28 борда на директори, с 28 управители, кабинети, секретарки и така нататък. Това е паразитно звено. Между прочим, паразитните звена във висшата администрация са много. Само съкращаването на висшата администрация, на чиновници, пак казвам, висшата администрация, не е тук жената, която работи в общината на гишето. Тя се изкарва нейните мижави пари. От съкращаване на тази висша администрация могат да се спестят 1 милиард лева. Тези 1 милиард лева ще бъдат дадени също към пенсии, заплати и това са мерки, които могат да бъдат направени в рамките на 6 месеца. По-кратко би било наистина нечестно, защото все пак системата трябва да се пренастрои. За 6 месеца тези, които давам пример, Национална здравноосигурителна каса, 28 подразделения, областни регионални центри. Какво правят? Държавната здравна каса разпределя държавните пари на държавните болници, като ги лимитира с клинични пътеки. Отиваш при джипито, той казва, че ми свърши пътеката. Спираш до тук. Ние от Атака казваме, трябва да има универсалност в здравеопазването. Трябва да има солидарност. Трябва да има справедливост. Трябва да има и достъпност. Това са 4 основни принципи. Какво значи универсалност? Универсалност означава, като влезеш в една болница и си болен от няколко неща, да бъдеш излекуван в тази болница, а не кардиолога да е тук, във Варна да е уролога, в София да е еди кой си невролога и ти ставаш луд, докато си събереш всички чаркове по тялото. Всички чаркове по тялото, докато ги събереш, ти трябва да имаш първо една труба с пари, второ трябва да имаш превозно средство, трето трябва да имаш и време. А в България трябва да имаш и връзки. Връзки, за да се обади някой на доцент, доктор, професор от еди коя си Софийска клиника, за да те оправи. Иначе си умрял. И тогава за какъв достъп до здравни услуги говорим? Няма достъп, няма универсалност. Принципите на солидарност и справедливост какво означава? Означава солидарно разпределение на средства. Тези, които имат повече средства, които имат повече доходи, плащат по-висок данък здраве, го наричаме. По-високи здравни вноски. За да бъдат солидарни със своите бащи и майки, които са пенсионери,
които нямат доходи. Те плащат всъщност здравната вноска на баща си, на майка си. Ма вземат 3-4 хиляди лева заплата. Тогава неговия здравен данък ще бъде по-висок. Това означава една солидарна и тя е справедлива, тя не е несправедлива система. Когато има пари в здравната каса, когато няма паразитни звена, когато няма лимити. Какво значи лимити? Значи аз мога да се разболея днеска, този сезон само 3 пъти. Защото джипито ще каже, свърши. Дойде 25 число, няма на къде повече. Изчакай още 10 дена на първо число на следващия месец. Ние сме в 21 век, а си плащаме консумативите. Като отидем при доктор, казваме, здравните услуги са безплатни, но консумативите са платени. Ходи си купи ваксината за тетанус. Окапал те кървиш, ходи си купи ваксината. Говорим за най-безобидни неща. И оттам нататък попадаме в аптечната мрежа. Фармацевтичната промишленост в България също е един монопол. Монопол по хоризонтала. Има хора, които имат 20, 30, 50, 100 аптеки. Има сега един кандидат депутат, който има много аптеки. Ето тук нагоре към. Точно така. Значи той е монополист. Той е монополист в аптечния бранш. Той е поли, той е без. Това е по хоризонталата. Има и по вертикалата. Огнян Донев, производител на лекарства, дистрибутор на лекарства и аптекарска мрежа. Също в София и там в региона, той поли, той без. Уж казваме, те лекарствата, нали, държавно са регулирани, наценките и така нататък. Държавно регулирани, да, обаче като има монополи, като има хора с 100 аптеки и диктуват пазара, няма вариант държавно да го манипулираш. Така че лекарствата, скъпите ни лекарства са едно от най-важното разходно перо на всеки един от нас. След се казва, от хляба ще спестиш, ядеш по-малко, от лекарствата не можеш, защото няма да си жив. Така че лекарствата и фармацията са нещо, което трябва да стъпят на една здрава социална основа. Ние казваме един аптекар с до 4 аптеки. И то магистър, фармацевт, компетентност. Защото в малките населени места аптекарите те са и фелдшери, и доктори, и всичко. Той трябва да бъде компетентен и той трябва да бъде близко до хората. Здравеопазването, пак казвам, много е далече от това, което ние българите искаме. А в момента с тази висока смъртност, която продължава, разбира се, четвърт век и нагоре, висока смъртност и ниска раждаемост. Статистиката показва 2050 година, по статистика ще бъдем около 4 милиона и 500 хиляди. 4 милиона и 500 хиляди. От 7 милиона и 300 ставаме 4 милиона и 500 хиляди, като българите ще бъдем малцинство. Етническите българи ще бъдем малцинство. Не обиждам останалите етноси да са живи и здрави, да правят деца, но първо да мислят как ще ги гледат, после да ги правят и да ги раждат. При нас вече семейства с 2 деца са изключени. Семейства с 2 деца са изключени. Гледам и по мои връстници, 45-50 годишните вече мъже като мен, едно дете. Защо? Защото всичко това иска време, ресурс, нерви, пари и така нататък. Ние като нация загиваме, умираме. И голям дан в това направление плащаме чрез здравеопазване. Високата смъртност се дължи именно на ниска здравна грижа. Да не говорим за профилактиката, за подрастващото поколение, понеже ме представиха като председател на комисията по образование, в предходната програма са много български училища. 1800 училища имаме, над 600 училища нямат физкултурни салони. Над 600 училища нямат физкултурни салони. Детето ми е в Софийско училище, в София, близко до центъра, също нямат физкултурен салон. Използват една по-голяма класна стая с една шведска стена с сложили, 2 дюшека да се търкалят и това е физкултурен салон. Топка няма къде, волейбол, баскетбол, за бягане, за такива неща не говоря. С такава база имаме спортен министър. От 2 правителства имаме спортно министерство. Специално да се грижа за спорта в България. За спорта сред учениците, сред студентите и така нататък. Защото ти като видиш един осмокласник, който е 120 кг,
Какво да му говори за здраве и за спорт, паднали му тънките, но той вече по-голям и по-дебел от майка си, от баба си. Така че всичко това започва от възпитанието, от семейната среда, от малките, от подрастващите и свърши до нашите бащи, 70-80 годишните мъже и жени на България. Изключително важен проблем и за нас е, може би на трето място, затова ги градирам по този начин, социалната сфера, здравеопазване и образование. Като казвам, че са важни, за нас това означава и определени пари от държавата. За нас най-важно е, като говорят така политиците, хората ги питат, добре, ти колко пари ще дадеш, ако властта е в тебе, колко пари ще дадеш за здравеопазване? Ние казваме минимум 10% от брутния вътрешен продукт. 78 милиарда лева е за 2013 година. Минимум 10%. За да има здравеопазване. За да има образование, минимум 5% от брутния вътрешен продукт. Под 5%, говорил съм с много професори, с много преподаватели в академичните среди. В нашата партия, знаете, имаме двама професори, професор Панайотов, професор Станилов и така нататък. На много голяма част от тях им е предлагано да стават министри на образованието, защото са авторитети. И в разговорите с мен те са казвали, отива при премиера, който и да е той, независимо дали Станишев, Бойко и Царя и така да. Ще ми дадеш ли 5% от хазната за образование? Няма да покажа, защото няма пари. Довиждане. Няма да ти стана образователен министър, защото ще стана само за майтап на хората. Без пари не се прави социална политика в пенсиите, не се прави образование, не се прави правоопазване. Пари има откъде да се вземат, обясних някои от акцентите, държавата да се върне в икономиката, да се съкрати висшата администрация, да се спре контрабандата, която все още продължава. Не знам защо и ние се чудим, защо не ни пускат в Шенген. Уж имаме джипове за прибори за нощно виждане, обаче пак не ни пускат в този Шенген. Няма да ни пускат. Когато захарта, алкохола, цигарите и други акцизни стоки влизат в контейнери неогнетени, няма как да ни пуснат. От тези несъбрани митнически сборове държавата губи, губим всички ние. Така че когато позатегнем тези колани, но не коланите на хората, защото всички до сега затягаха коланите на хората и казаха, потърпете още малко. До година ще цъфнат котичетата на 1 януари. Няма да са на 1 март, ние ви обещаваме на 1 януари ще цъфнат. Ама само стискате зъби до края на тая година. И така година след година, година след година. Както вече казах, 5 годишния ми син, ако го лъжа 24 часа от днеска за утре, ще разбере, че го лъжа и няма да ме вярва. Ние 24 часа нямаме, 24 години ни лъгат. Едни и същи хора, само се сменят. Сменяха си костюмите и се сменяха. Его сега моя опонент от ДПС, Христо Бисеров, водача на Шуменската листа, колко партии смени? Колко партии? Сменя си костюмите, както и партии. СДС, тия, уния, нова зора, стара зора, сега ДПС. Така че хамелионите в политиката не са нещо добро. Човек трябва да има честта и достоинството да застава пред хората, да внимава какво обещава, че може да му се наложи да го изпълнява. Аз ще се радвам, ако ние от Атака не се наложи да си изпълняваме тези обещания, които даваме. Защото за нас, пак казвам, образование, здравеопазване, доходи, работеща икономика са важните неща. Магистралите, когато можем. АЕЦ Белене също е много хубаво нещо. Аз съм за АЕЦ Белене. Когато можем, и само с чужди пари, не с български пари. Въпреки, че и Тройната коалиция, и Бойко Борисов много милиони вкараха в този гьол, както те го наричат. Така че ние трябва да си мерим възможностите с аршина, който е поносим за хората. Хората искат да живеят сега. Хората, които... Младите хора са в чужбина. Младите хора, аз имам много роднини, братовчеди във Франция, в Германия, гастарбайтери, кочкаджи, баянсаджи и така нататък. Хора с образование, с култура, учители и така нататък. Няма нищо по-страшно от това една държава да си изпуска своите граждани. Ние, пак казвам, България съчетано с високата смъртност, с ниската раждаемост и с емиграцията, ние се топиме като нация. От следващите управляващи, от следващите 4 години зависи ние на къде тръгваме. Като казвам 4 години, 2014-2020 година предстои да бъде приета новата европейска
рамката за развитие, включително и селскостопанската политика. И с това завършвам за земеделието. 2014-2020, пак повтарям, ще се подпише договор с Европейския съюз, как ще се развива селското стопанство на Европейския съюз, включително и на България. Този, който подпише договора до година, като министър на земеделието и министър-председател на България, той ще обвърже България за следващите 6 години, до 2020 година, с определени квоти. В момента, както знаете, се плаща на единица обработваема площ, на декар, което за нас от Атака е несправедливо. Нищо против зърнопроизводителите в Добруджа, но аз милея и за всички останали земеделци и животновъди, които нямат стотици хиляди декари в Добруджа. Но в момента държавата така е подписала рамката 2007-2013 година, че Европа ни дава парите на единица площ. Тя не се интересува от културите. Какви култури произвежда? Дали си овощар, дали си лозар, дали имаш малко оранжерия, дали имаш 5 крави, тя не се интересува от това. Тя казва, вие за България имате толкова милиарди да усвоите за 4 години. Кажете ми по какъв механизъм да ви ги дам. И нашите чиновници, понеже им е най-лесно да кажат, колкото толкова. На декар. Давай на декар, че иначе другото по-трудно ще го смятам. Сега, на овощаря колко да дам, на зеленчукопроизводителя как да го ги смята, на животновъда как да ги смята, метър, древен, рогат, добитък и така, дай на декар. И ние до 2013 година, до тази година, ще плащаме само на декар. Шуменския край, както и Пловдивския край, от който пак бях като народен представител, няма тези декари на Добруджа. Това означава, че селскостопанската ни политика, подписана 2014 година, зависи как ще я договориш. И от това зависи, в момента в България са 2 милиона и 900 хиляди работещи. Пак казвам, голяма част от тях са заети в сферата на услуги. Голяма част са в администрацията, но има и голяма част в селското стопанство. Именно за тази последната част в селското стопанство зависи Европа и въобще развитието на нашето селско стопанство, защото освен субсидии, европейски субсидии, нашето селско стопанство трябва да има и пазар. Като почнем от най-елементарните правила на пазарната търговия. И вчера наши симпатизанти ми казаха, общинския пазар в Шумен, не мога да си взема там Сергия, защото работих, почна да ми върви стоката, след което сетиха се от общината, сергиите на търг. Явява се едно поставено лице, дига цената и след това сергията стои празна. Само и само да не се продава. Само и само да не се продава продукция българска. Защото като продадеш българския боб тук от село, дошъл, китайското карго, китайския боб, как ще се продаде? Никой няма да си купи китайски боб, като има български на пазара. И ето ви една съвсем елементарна процедура. Вместо да общински пазар и Шумен да осигури сергия на всеки, който иска да изложи продукцията, те правят търг, кой ще даде повече на общината, след една общината точно от Бай Иван на село ще забогатее. И докато стигнем до по-големите неща, свързани с пазарите, външните пазари. Знаете на времето животновъдството какъв износ имаше за арабския свят. Агнета ли не беше, кожи ли не беше, какво не беше. Сега в момента арабския свят е затворен за нас. Защото щатите казват, там са терористи, там е лошо, там няма да изнасяте нищо. И какво да изнасям? В Европа ми казват, няма да изнасяш селскостопанска продукция, защото Франция и Португалия имат квоти. Италия също имат квоти. И не може да изнасяш. Грозда, ябълки и така нататък. Какво може да направим обаче ние? Което го правят и другите европейски държави. Те не са по-прости от нас и не са по-европейци от нас. Те казват, една продукция да се изнесе на пазара, в Париж, на сергията да я сложиш, трябва да ягодите да са на 5 дена. Преди 5 дена да са откъснати. Вземат ти сертификата, гледате и произход на стоката. Къде е, откъде идва, на колко дни, откъде е брана. Явно тия ягоди на 5 дена не могат да дойдат от другия континент. Ще трябва да дойдат някъде около Париж, предградието. Това що не го направим в България? Нашето грозде да е нашето си грозде, да е прясно. Биоземеделие. Говорим за биоземеделие. Хубаво говорим. Никой не го прави. Защото е скъпо. Скъпо обаче, когато имаш пазар на продукцията и имаш европейските субсидии, имаш и държавната помощ за един стартирал земеделие да му свалиш малко ДДС-то за
първоначални семена, сортове, разплоден добитък и така нататък, малко да поеме въздух първите 3 дена да му махнеш ДДС-то за инвестиция в селското стопанство, за машини и за оборудване, тогава ще имаме малките, тези прословути малки и средни предприятия, малки и средни бизнес, който вече ни е втръснал, всички ви говорят за малък и среден бизнес. Добре, къде е този малък и среден бизнес? Как да го направим? Ние от Атака така казваме. Казваме предоговаряне с Европа, държавна помощ, данъчно облекчение, гарантиране на външни пазари, прозрачни пазари вътрешни на селскостопанска продукция. Стокова борса и тържище, на който производител да може да отиде сам да си сключи сделка. Дребен производител или едър, сам да си сключи сделка. Не една кавара прекупачи по веригата. Млякото 3,40 стотинки в София идва на лев 40. Прясно. От 40 стотинки или от 30 на село по-ефтино от лимонадата, в магазина идва с едно левче отгоре. Защо? Защото минавахме с 3 ръце. Минимум. Сложно ли е да се направи една стокова борса? Едно тържище, което на времето навсякъде ги имаш. Търговището там е тръгнало името. Имало е тържище. Така че това са прости неща. Те не са сложни, те са изпълними. Но трябва някой да му се работи, освен да граби. Защото първите 2 години този, който идва на вас, аз виждам моите колеги. Този, който идва на вас, гледа да оправи водата насам натам. Жената да й намери място, шурито, баджанака и така нататък. След това, първите 2 години минали. Следващите 2 години гледа някоя далавера, някоя комисионна далапа, някоя сделка, фотоволтаик някъде да направи. Много депутати, влязоха депутати с един костюм и излязоха като съдържатели на фотоволтаични паркове. Горе Шабла, Карагна и така нататък. И към браво, тия хора развиват се, работят в енергетика. И докато дойде време да поработи все пак малко за народа, защото се съхлява, всичките си действия да работят в името на народа. И докато се сетиш, че трябва малко от хорска срама нещо да свърши, той мандатът ти свърши. И пак наново, пак същите лъжи. Така че това казваме ние. Публични, ясни, прозрачни, честни процедури във всичко. Обратното ни обрича отново на мизерия, на глад, на нищета, на това, че ние нямаме вече и самочувствието, че имаме право да вземаме доходи, имаме право да вземаме пенсии, защото особено пък пенсиите, нашите пенсионери, бащи и майки, те са си ги заслужили с 40 годишна стаж за кръва си. За тази държава, която всички останали идват като месии, царят дойде на самолета, слезе на летището, целуват му възрастни баби ръката си едно, Господ Бог, он е викал, за 800 дена ще ви оправя. Идва Бойко Борисов с черния шлифер и той казва, и аз ще ви оправя. Аман от месии, аман от харизматични мъже. Дайте да гледаме по-прагматично, по-ясно, по-разбрано. И аз за това свършвам до тук. Това, което не съм разбран, ме питайте. Това, което не сте съгласни с мен, съм готов да споря, защото за спора се ражда истина. Аз не казвам, че ние сме от Атака сме открили панацея. Възможно и ние някъде да не сме изцяло на прав път. Но когато работим за България и за българския народ, грешката е поправима. Стига да не е фатална, стига да не си сбъркаш просто приоритет. За нас приоритетите са България и българите. Благодаря за вниманието.